Моля? Пак. Дай пак. Кай пош, че не важен, кай, че не важен. Сам с 5 путки, само да им покажа. Жедите ви бръмчат, лесно ще го докажа. Пред моите тук чакам да ми свалят багажа. Чуват какво правим, брат? Преди да вият мисли, че си правим тъшак. Черен, джам, бял жестак. С нещата пълен той Луи Висак. Кажи, какво трябва, брат? Или говорим мили, ще направим контакт. Стъпи капалета, гледам, нямам контакт. Топа на индустрията и това е факт. Това е факт, това е акт. Но груп, то брак, вдигай труп. Ръцете тига, кой не бе с мене кинта да не види. Чуят всички те шуми. Има ли интриги? Само как и вие ще се превземат и надуят тия миди. Направо кълниги. Искам лично за мен безразлично. Дали некой от тия безличите ще се обиди. Между мен и жена ти поиди. Има ли стриди? На София там малко да види. Преглед тест и тия връщам по спиди. Гонзалес, мишките да палят. Това моето около нема и в дебелите книги. Кай пош, че не важен, кай, че не важен. Сам с 5 путки, само да им покажа. Жедите ви бръмчат, лесно ще го докажа. Пред моите тук чакам да ми свалят багажа. Какво правим, брат? Преди да вият мисли, че си правим тъшак. Черен, джам, бял жестак. С нещата пълен той Луи Висак. Кажи, какво трябва, брат? Или говорим мили, ще направим контакт. Стъпи капалета, гледам, нямам контакт. Топа на индустрията и това е факт. И ще парат, какво ще правят, бе? Пашата видели ли сигурно какво се прави на партията? То момчето по сцената пада, те няма да падат. Евио, майката, виж са, вънщо е на тебе да ми е добре, а на мене е басъм ти майката, брат не. Чуваш гласа ми, не мога повярваш какъв е то нашия стил безпредолен. МБТ Марсо, Джони Уокър, Мери Джейн, Чичо Коко и купона бетоне. Ако питаш какъв е колана, си Луи Витон, защото брат винга в тоне. А звука от турбини и цилиндри, 100 от генерацията в пълен синхрон е. В пълен синхрон е, да. Карам и свивам, дай лищата. Бати балкона, да. Житре и покане го и текчета. Музиката на тия ръбете звучи като плач на аутистчета. Парите фетиш се, да. Крокодилска каишка, да. В пълен синхрон е, да. Карам и свивам, дай лищата. Бати балкона, да. Житре и покане го и текчета. Музиката на тия ръбете звучи като